Значи, Давидко, започнах да ти обяснявам за релетата. Сега ще взема фотоапарата и ще го наведа тук да ти покажа схемите. Ето ги. Сега виж, основната схема за релета е и това. Виж как има. Що така много този фотоапарат? Окей. Ето така има 4 терминала. Тук има една бобина и тук има един като ключ. Само че това цялото нещо, което е в този правоъгълник, се нарича реле. И има виж 4 краченца. Двете краченца са за бобината, двете другите съединяват този прекъсвач, той, което прекъсва. Значи, когато се подаде ток тук на бобината с батерия или с онези помпи, които ти казвах, захранване, тогава тая бобина прави магнитно поле и този ключ се затваря. И тези двете линейки, ако има една кружка и една батерия от другата страна, кружката ще светне, защото този ключ се затваря. Ето аз съм го нарисувал тук. Значи има една бобина с захранване тук 5 волта и то като подаде 5 волта на бобината и този ключ се затваря ей така. Ей така. Нали, тук се съединява и кружката светва, защото той захранване дава 5 волта на кружката да свети и тока идва от тук, минава през ключенцето, кружката светва и идва тук обратно в земята на 0 и после пак минава през 5 волта и се върти така. Но ако тая батерийка спре тук, това захранване и спре тока през бобината и той веднага се отваря и кружката угасва. И това е основното използване на реле. Значи пак ето, виж, 4 краченца, бобинка от двете страни се подава ток на бобинката и като се подаде ток, този ключ се затваря. Има някои релета, които са обратни, където като се подаде ток, той се затваря. Има различни, много видови релета. Например, това тук е едно реле с две положения. Когато няма ток в бобинката и това реле така се стои в това положение и на този терминал тук, тогава има ако има кружка тук, би светила. А когато се включи бобинката и ключето се премества на този терминал и кружката тук би угаснала. Нали, мисълта ми, че има реле с 5 крачета, защото двете са на бобинката, едното тук, където влиза тока за ключето и другите две, където излиза.
Едното е нормално затворено, ей това, другото е нормално отворено. Ето тук има двойно пък реле, където има една бобинка и тя като тече ток по нея, като се подаде ток, напрежение, например 5 волта, и тогава и двете ключета се затварят. И това реле има 6 крачета. Ето, като се подаде ток тук, и двете релета се затварят, и ако има две кружки на двете вериги, тук и двете ще светнат. Но тъй или иначе става въпрос, че има много видове релета. Ей това е двойно, ей това е единично с две положения. Това тук е най-обикновеното с захранването за бобинката и захранването за кружката. И това тук е основната схема, и където се вижда, че има бобинка и има ключ. Значи това се казват механични релета. Има и друг вид релета, които са полупроводникови или електронни, или там, как ще обясня друг път, но те са с транзистори и работят по друг начин. Там няма бобинка. Тъй, че за сега аз ти обяснявам за обикновените механични релета. С бобинка и ключ. Значи, цялото това се казва реле, защото ключето се отваря и затваря от бобинката. Иначе, когато имаш само ей това, няма бобинка, това е обикновен ключ, както на контакта, когато светваш лампата в стаята. Бутнеш това и се затвори веригата и лампата светва, и после го отвориш и лампата угасва. Там е ключ, обикновен ключ. Пък като има и бобинка, която да контролира ключа, тогава се казва реле. Механично реле. Окей, дано ти харесва това. Ще се опитам да го направя по по-добър начин, с по-хубави рисунки, но за момента не можах да ги намеря и ще ги изпратя пак друг път. Окей, айде слагам фотоапарата тук пак, да ти кажа чао. Чао! Дано да фокусира това и да се виждам като в мъгла. И 3, 2, 1, 0, клик. Та-да!